Вау, тия звуци са на някакъв папагал или нещо, аз не знам. Това е 6 часа в джунглата на Индонезия. Малко е влажно още. След малко, като изсъхне, сядам. Има и петли. Даже не знам как изглежда всичко, защото се пресигнахме късно в тъмното. И разни птички, дето въобще не съм чувала преди. Палми. Не знам какви са, бананови ли са, какви са, но отзад има още по-високи палми. Някакви други тървета. Други палми. Кокосови орехи. Цветя. И една пътечка, по която дойдохме. Уау!